Здравейте! Предвид наближаващата годишнина от Илинденското въстание, искам да ви представя няколко статии от вестник Берлина Моген Цайтунг от 1903 година. Тези статии съдържат информация за гемиджиите, за битката с Гоце Делчев при село Баница Срязко, както и за събитията около Илинденското въстание. Започваме с първата статия от 5 май 1903 година за така наречените гемиджии. Статията е озаглавена Die Entdeckung der Bombenattentäter, разкриването на бомбените атентатори. Über die Entdeckung der Bombenattentäter in Saloniki wird uns aus Wien berichtet. Значи докладват им от Виена за разкритието на бомбените атентатори. Die Entdeckung ist einer Italienerin zu verdanken, die ein kleines Haus in einem hinter dem Bank gelegenen Gässchen bewohnt. Разкритието е благодарение на италианка, която живее в една къща, на една уличка зад банката. Seit einem Jahr wohnte bei ihr ein gewisser Georg Jordan, der sich für einen Serben ausgab, den Festdruck aber nur Türkisch und Französisch sprach. От една година живееше там също Георг Йордан, който се е представил за сърбин, носил е фест, но говорил само турски и френски. Tagsüber war er fort. Nachts empfing er Besuche von jungen Leuten, mit denen er arbeitete, woran wussten die Wirtsleute nicht. През деня го е нямало, вечер бил е посещаван от млади хора, с които е работил, за което гостилничарите не са знаели нищо. Eine Viertelstunde nach der Explosion in der Bank kam er nach Hause gefasst wie immer, aber ohne Fest. Значи 15 минути след експлозията на банката се е прибрал обратно, както изглеждало е нормално, но е бил без фест. Am frühen Morgen ging er ganz anders als sonst gekleidet im Strohhut aus. На следващата сутрин е излезнал по съвсем различен начин облечен и имал сламена шапка. Seine Verkleidung erregte Verdacht. Значи неговото преобличане е провоцирало съмнение. Die Wirtsleute gingen in sein Zimmer und fanden einen Koffer vor. Значи гостилничарите са отишли в неговата стая и са намерили един куфър. Der so schwer war, dass er nicht gehoben werden konnte. Беше толкова тежък, че не можеше да бъде вдигнат. Sie haben dann wohl die Polizei verständigt. Тогава са обадили на полицията. Jordan kam nach Hause und sagte, er erwartete seine Bekannten. Йордан се е прибрал в къщи и заявил, че очаква неговите приятели, познати. Bald darauf umzingelten 30 Soldaten und ein Offizier versteckt das Haus. Малко по-късно 30 войника и един офицер са обградили скрити къщата. Die Gefährten kamen mit schweren Paketen und wurden eingelassen. Приятели са дошли с тежки пакети и са били пуснати да влезнат в сградата. Dann verlangte der Offizier am Hause klopfend nach den Serben. Тогава офицерът е повикал сърбина, чукайки на вратата. Dieser ließ sagen, er komme gleich bald. Darauf trat er einen Revolver in der linken auf den Altern und warf eine Bombe in die Richtung, wo er die Soldaten vermuten konnte. Той казва, че ще дойде скоро и излиза с револвер в лявата ръка, хвърля бомби по посока, на където очаква, че има войници. Eine Salbe war die Antwort. Един залп беше отговорът, т.е. отговорът на войниците. Er warf eine zweite und eine dritte Bombe. Хвърля втора и трета бомба. Bei der letzteren wurde er am Arm verletzt, worauf er sich sofort eine Kugel durch den Kopf schoss. При последната беше ранен в ръката, след което веднага се застреля. Ein zweiter Anarchist
hat ebenfalls 2 Bomben geworfen, значи втория анархист е хвърлил 2 бомби und war verwundet worden и беше ранен. Auch er erschoss sich, nachdem er in den Garten gesprungen. И той също се самоубива, след като скача в градината и извиква "So sterben Bulgaren", така умират българи. Специално към хората в Република Северна Македония, според вестника Берлина Morgenzeitung от 5 май 1903 година, анархистите, които се самоубиват, викат "So sterben Bulgaren", така умират българи. Die anderen zwei waren aufs Dach geklettert, други двама бяха се качили на покрива, warfen von dort Bomben, хвърляха оттам бомби, und wurden abgeschossen, и бяха оцели. Im leeren Hause fand man eine Menge frische Papier-Asche. В празната къща бяха намерени, или празният дом, бяха намерени множество изгорена хартия. Die Anarchisten hatten alle kompromittierenden Papiere verbrannt. Анархистите са изгорели всичките компрометирани доказателства. За финал да кажа, че Йордан Поп-Йорданов или Йордан Георгиев Поп-Йорданов, известен също като Орце Поп-Йорданов, е български революционер-анархист, роден е през 1881 година в град Велес и загива през 1903 година на 22 години.